Съвети за родители, които срещат трудности. Без значение какъв тип родител сте и колко деца имате, дали работите или стоите вкъщи, ще откриете, че в някои дни ви е трудно да бъдете родител. Ще има моменти, когато връзката детето ще изглежда трудна. Тези чувства не ви превръщат в лош родител или човек. Важно е да проявявате търпение и към самия себе си. Справяте се по-добре, отколкото си мислите. Моменти, когато сте под голям стрес или ви е напрегнато, и в случай, че бебето или детето е в безопасност, по-добре излезте за малко от стаята, за да се успокоите. Помнете, че не одобрявате поведението, а не детето.